Понякога хората се провалят в успеха, преди това изкупление да се прероди. Изкуплението е пътуването към издигане от пепелта на нашите грешки. Става въпрос да се поучим от нашето минало и да станем по-добри. Дори сломен герой може да намери изкупление в най-мрачния си час. Колкото и съкрушени да се чувстваме, винаги има надежда за ново начало. В лицето на бедствието може да се появи изкупление, което да блести по-ярко от всякога. Провалът не е краят, а началото на пътя към изкуплението. Промяната е ключът към пътя на счупения герой от провала към успеха. Хората намират смисъл и изкупление в най-необичайните човешки връзки. Прегърнете промяната и ще намерите пътя към изкуплението.